всички, които имат в дома си ето такова малко животинче, било то куче, котка или по-голямо и се притесняват, че не могат да имат растения в дома си, днес ще ви кажа, че това не е вярно. И заедно с нашия приятел ще ви покажем кои са подходящите растения за съжителство и с кои растения той живее в своя дом. На първо място, ето тази прекрасна палма хамедорея, която изобщо не е токсична. Изглежда така. Абсолютно има я в размери от най-малка до най-голяма, според зависи какъв апартамент имате. Въобще не би му попречило да живее с такава палма в къщи, дори и да си хапне. Тук е много важно да кажа, че растенията са токсични само при поглъщане. Тоест не означава, че ако вземем растение, което е токсично или поне така се води и го сложим някъде на високо, то ще бъде проблемно за това малко прекрасно кученце. Изобщо няма да бъде проблем. Проблем е само ако го консумира. И то нищо фатално няма да стане, просто би раздразнило нежното му стомахче. Другото, което е много подходящо за съжителство с домашни любимци и малки деца, са всички видове калатеи. Днес разглеждаме калатея ланцифолия, която изглежда така, отдолу с лилави листа, а отгоре с зелени. Тя е от така наречените молитвени растения, които вечер, когато стане тъмно, листата се прибират нагоре, а пък сутрин при изгрев се разгръщат по начина, по който ги виждаме в момента. Отглежда се много лесно, полива се веднъж на 10-14 дена, така че също е от тези растения, които са доста издръжливи и дори така да се случи, че вашето животно да отхапе част от листото, нищо няма да се случи, тъй като е абсолютно безопасна за вашите домашни любимци. Друго, което е много характерно за домове с малки деца и любимци, е така добре познатия за вас, вярвам, спатифилум, който изглежда така. Това е малък вид. Отново може да го срещнете от най-малък до най-голям. Расте много бързо, гъсто, буйно, особено ако е на светло място. Отглежда се лесно. Има такива малки бели цветчета, които, разбира се, сега са малки, понеже растението е малко, но при по-големите спатифилуми цветовете са доста по-големи и изглеждат много впечатляващо. Вечно зелено стайно растение, което е доста симпатично и могат да си върват кучето и цветето в комбинация. Друго, което може да изберете, аз ви казах и в началото, избора изобщо не е малък. Ако държите да си взимате растения, които не са токсични, може да избирате от доста голяма гама от растения. Като например, ето такава папрат. За всички е известно, че тя се отглежда много лесно. Много ми харесва как изглежда. Освен, че не е токсична, това е едно от растенията, които пречистват въздуха с доста висок процент. Точно за това може да го срещнете в много офиси и е много подходящо да бъде поставено в спалнята. А пък ако го съчетаем и с една сансевиера, която пречиства въздуха с най-висок процент, може да сметнем, че си имаме естествен пречиствател на въздух в дома. И това бяха част от растенията, които може да изберете за съжителство с малки деца или домашни любимци, но повярвайте ми, има още много от които да избирате. Но дори да изберете и някое токсично, не се притеснявайте, тъй като не е толкова страшно.